Stars. Леко се е бъгнала. Само ще го оправим. И влизаме отново. Надявам се да е по-добре. И да, здравейте хора, в днешното видео ще играем Brawl Stars. Това не е първото видео на Brawl Stars, да, и аз ги играя от време на време. Главно имам 54 героя. 13 000 купи и 82. И да, днес ще почекаме малко, ще играем с Морти. Не, всъщност ще играем с Пайп. И направо да започвам. Ако искате да видя миналото видео, съжалявам на Clash Royale, че не се чуваше много звук, но нямаше звук. Но всъщност там играх с Алекс, който вече има канала Алекс Чесо. И той ще качва Clash Royale Brawl Stars, така че го последвайте. Тук леко аз много мразя, защото сега много мразя да играя докато говоря и затова само ако може да мълча. Умрях, но какво да се прави? Така се зиват. Тук поне убих един и го оставих на много малко, но уви, не го убих. Тук нашият бурък невероятно ще умре, но тук загубихме сега за пред камера, но не нещо. Поправка в плана, няма да играем това, ще играем Clash Royale. Да, ще си играем Clash Royale, но остава се леко, как да го обясня, малко скучно. И на мен поне ми е скучно, вече замрела доста. Ако искате видео на Fortnite, пишете ми. Между другото 12 арена съм. Ето ми дека, който играе. Миналата игра буквално го водих. Щях да го бия, но ми изключи телефона за батерия, но сега започваме. Щарак. Хоп. Много добра тачка. О, не. Не, това беше грешно. Нищо по-бързо искаме. Ми изкликнахме леко, но нищо. Трябва кер да набие малко. О, не. Нищо. Защо го направим така? Хоп. Върдова. Тази ще убием с майнер, защото е много досадна. Шляк. Хоп. Както виждате, на такова вече му е долу. Което беше доста хубава атака. Направо го режваме за тари, викам аз. Той мой пич предаде. Да, предал се. Нека победим. Хоп, Уизард. И победа. Да. Победихме. Така както целта ни е да стигнем 2 звезди. Какво ще ни дадем? Това е добре. Целта ни е да стигнем някъде тук, за да правим пак опенинг. Само тук да ви какви някакви неща имам. Между другото, ако някой го интересува кой клан съм, в миналото видео показах в тоя. Чуйте да донейтна малко.
Нещо друго за донейтване има ли? Няма. Много играем в тук пичовете в момент. Много играем. Както виждате, постоянно си донейтваме. Както да, много сме. Много яки пичове има в Котел Клан. Заслужава се и да го пробвате. И сега и ние ще търсим нещо. Така си. Просто ще търсим пека. 73 от... За да крейтна на 10 левел. На 11 не съм сигурен. Но както и да е. Сега започваме с една хубава тачка. Таранк. Шорп. Електровизърт. Хоп. Да, ясника малко. Нищо. Шламп. Шламп. Този майнер също е хубаво да го караме. Да помогна малко на валкирията. Хоп. Да ще побият леко по колата. Което няма да е зле. Много добре. Ние гърдове да му поставим тук. По принцип. Ето така ще е най-добре да направим. Шланг. То Wizard е супер OP. Особено ето сега. Като пуснем и луичка, нещата тотално ще загробеят. Ами не пусна много. Хоп. Шлак. Чуй. Малко тук не става много добре. Лично за мен нещата на нищо. Хоп. Поне един не умря. Тук имам идея за так с Мега Найт и Миньор. Сега може инферното да ходи към Миньора. Сега видим дали ще стане. Тя го убива. Това, че ще ме убие сградата по принцип, много не ме интересува, защото се наформи една много хубава атака. Шлък. Един миньор. Отслабваме. Штрак. Един уизард. И победихме и този на 3 звезди. Добра игра беше. Извинявам се, че много не говоря, просто съм свикнал да се редоточавам и за това. Нали, съжалявам. Айде малко пак опенинг. Хоп. Бомбър тауъра. Скелетите, които между другото не е лошо. Принц, добре. И малко му с китарки. Хубавото е, че поне ще апгрейдна принца, защото в един дек много играх принца. Между другото, мислите ли, че принцесата е много OP карта? Под мен принцесата е една от най-OP картите, не знам защо. Тим приятел е и от тази арена и го имам. 14-та някъде. Между другото, вчера в това видео той го игра и аз му дигнах ейто някъде, ейто до тук. И за това той ми е супер благодарен. И арената е много приятна неговата. Чакаме. Уичка. Штарак.
Сега ще пълнам един Меганайт. Не бързаме толкова. Той ми взе половината кола, но няма проблеми. Спамваме един майнер. Спамваме един майнер. Така че да... Дори. Тук пускаме един картове. Нещо с този Хокрайдър ми лаза по нервите. Но сега ми да я в пъш. Мини пека. Бум. Штрак. Тези много ме лазят по нервите. Един майнер. Да му бутнем и ние половината от кулата. Хута, че и двамата умряха. Сега обаче трябва да мислим атака. Но имам идея за нещо. Не знам дали ще получи. Ще чакам да му дефенна. Тогава спомваме това. И електрохоп. Това е напълно достатъчно. Ох, мини печка, бам, и луичка, и хоп, и майнерче. Много добре стана. Сега пускаме втори Меганайт. Обаче ще пуснем Меганайт от тази страна. Сетихте ли те? Стига! Той игра просто много досаден дек, който... Да. Тия са на сети левел и много досадно. Така че майнерчето ми, ако беше побило, имахме шанс. Не е много голям, но имахме някакъв. Само да видя гоблините на кой левел са ми. Аз тия съм ги минал. Тук имам още 50 такива. Само да видя нещо. Имам ли две такива картички? Не. Така е апгрейдна просто. Между другото, тия елитки са много счупени карти. Буквално са много силни. Какво ще да правя? Да. Този дек нещо ми... Не знам. Нещо трябва да се промени. Този дек ми се трябва да е Wizard. Или майнер. Кажем, ще майнер, ще махнем от тук. И на негово място ще добавим... Нещо и да ще добавим... Зап. Викам аз да... Нещо и да... И дайте да видим така какво ще направим. Не знам. Дали така ще е по-добре или не. Но така няма пойде нещо. Шляк Меганайт. Шляк майнер. Шляк зап. Хоп. И Меганайт. Не. Нищо. Ако удари? Не удари.
този фриз ще го оставим. Няма смисъл според мен да. Хоп. Штранг. Штранг. Това малко нямаше логика, но нищо. Сега ще спълним един меганайт. Не личка. Той с карта. Те запна. То зап не беше ненужен, но нищо. Като ще го изчакаме за гоблините. Може да... Штранг. Хоп. Штранг. Викам да го ударим с уизърдче. Ето такъв уизърд. Отделно на това да му сложим едно такова. Едни гардове. Изчакаме и да сапнем. Един майнер. Штрък. Едно меганайтче. Една валкирийка. Едни гардове. Хоп. Так ще изяде едно зъбче. Въркодав, върховар. О, така забравихме хора да говоря, извинете ме. Наистина много съжалявам, така както виждаш, това е декът ми. Само мисля, след да бусна. Дори я буствам на 9 левел и направо се мятаме да играем. И дано да го победим и следващия ни опонент. Така. Сега ще ви покажа една много хубава атака. Само ще изчакаме. Нека да скочи, хоп, шлак, шлак. Много тъпа атака направи според мен лично. Защото сега моят меганайт ще му покаже. Играем едно запче. Това запче ще е много добре, ако ги опиваше. Да, малко тук прибързахме, но нищо. Ето едни стрели, които са достатъчни да ги... Мисля да играя един майнер, да ви кажа честно. Както си мислех, че ще стане.
Сега ще ми пусне Мега Найт, което няма нужда да позволям да става. Шланг. Нищо. Щупим изградата, голяма работа. Изпачваме един зъб. И ние му щупихме сградата, неговата е на малко тази, така че не се безпокойте. Сега ще му направим една хубава атака, която ще запомни. Надявам се. И имам всичко елексир, така че няма много да бързам. Сега ще игра тук Пека, а тук ще играм Мега Найт. Да видим какво ще ме отговори. Да видим какво ще ме отговори на Мега Найта. Ще заяде един зъб ето тук. Овината ми кула падна, което не е никак на добре. Нещата не отиват. Сега ще ткоме и от двете страни. Да видим така какво ще направим. Но не се получава, но... Давай. Уичка, моля те. Добре, Уичка. Чакаме да запнем. И удараме. И печелим тази игра. Не знам как много печелим някакси. Вече си върнах копите и от сега нататък ще дигаме. Ето този чест ще е много хубав. Много го искам, който ти дава две легендарни карти и ти можеш да си избереш една от тях. По принцип, ето Wizard е много хубава карта, лично според мен, защото не бие толкова много, но съмразява, което е супер опи. Грейвярда, как да ви кажа, не е толкова щупен. Макар че, не знам. Грейвярда е 5 елексир. И не съм сигурен, ето те не са лоши. Главно ще събирам за Firecrackerката, ако ми даде Firecrackerка, защото Firecrackerката е много хубава карта. Аз лично много го харесвам. Тия само 12 и това трябва много се пази от гоблини. На него тия коли са колко това на мене. Това е дал супер много пари за тази игра, което на мен не ми харесва. Ако ме остави да победа, ще бъде много хубаво. На него всичко ме на толкова голям левел, не е честно. Какъв дек игра е тоя? На мен бомбара ми отнема 3 удара да го убия. 3 стрелички. Буквално всичко ме на по 11-12 левел. Това е невъзможно. О, страхотно. Пека. Какво ще ми играеш в Мега Найт, бе? Знаеш кой съм аз, бе? Кадника ми каджата и... Ай, бе, мразя вас. Няма ми убиеш това, бе. Един съпсака ти изкарча. Да знаеш. Нека да ви кажа честно. Затова мисля да оставим и да се предам. Не знам дали искате по-дълги видеа или по-кратички, но ще я правя някъде 30 минути. Мисля, че това ще е добре. Ето една хубава атака. Той ми пусна Кенън. Тарак на миньорче. Еспаньорче. Сетамонче. Ганго. Хорче.
Това аз не мога. Моята кола има 2 пъти по-малко от неговата. Буквално Уизърда ми не може да го убие. Има 2 еволюшена. Те ми убива Мега Найт толкова бързо. Правя каквото мога хора и никога не се предайте, но тук просто много трудно ще направя нещо, нямам и време. Evolution на Пека. Missions. Бичка. И не можахме тук. Но просто тук неговите бяха на 12 левел. Картите му бяха много голям левел и нямаше как. Въпреки това не се предавахме, никога не се предайте, както казах. Изследвайте мечтите до край. Така. Да видим какво ще направим същото си. И ще знам какво иска да направи. Не, всъщност май не знам. Шелак. Кирия, хоп. Хоп. Пеката няма да удари. Няма да удари! Yes! Добре, предпазих се. Нека посъбера малко еликсир. Да успокоим топката. Ти баши с мен. Ще праснем един сапе тук. Панк! Панк! Идеално, идеално. Много добре стана. Така мисля. Да удара по миньора, той има доста хилт. Така. Добре. Доста бихме на количката, доволен съм. Не гардова. Добре ще е. Ще спомним една уличка, така в джата пускат скелети. Така бие. Така. Доста тегъв и досаден опонент. Шалок. Бум. Това вече е атака за Милани. За Милани. Какво говоря? Шлак. Но запче, колко хубаво запче ми дойде. Направо на батю кокличката. По-скоро на баба, не на батю. Какво говоря? Тук ако имаш пек, ще е много добре. Сега едно Мега Найт, като лопнем. Не. Ще имаме Валхирика. Кардовете и пека ми е напълно достатъчно. Аз па ще запна. Няма какво да ме пуснеш. Той ли ти пусках Валкирия. Този го победихме. На което се радвам, защото си върнах купите. И магиосник. Това означава ли, че са... То магиосник ми стана такова. Много игра то магиосник. Не знам защо, но много ми харесва. Айде пак. Ще поседим малко, ще почакаме. Добре. Ние ще направим така. Колкото много еликсир ще изхарчим. Но, както казва моят приятел,
Най-добрата атака е защитата. Не знам дали го знаете. Вече го знаете. Някаква карта, която аз не мисля, че е много силна. Един майнер е, така ще спълним там. Хоп. Да може после дори да удари по кулата. Надявам се сте схванали. Хоп, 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 хоп. Не ми наби кой знае колко по кулата, така мисля. Следващата идея ми е това и това отново. За блокаж. Като следващото нещо е пека. Пак от тази страна. Мисля, че това е доста добре. Така направена атака. Хоп. Хоп. Така. Пускаме една личка. Бум! Мега Найт. Честно да ви кажа, виждам този много как ще се оправи. Не е нужен зап. Той няма да го играе. Сега ще запна. Хоп. Набия още малко на кулата. Малко стана лошо, но нищо. Хоп. Хоп. Уич. Щрак. Бум. Бомбини, гозини. Шмаянда, браманда, граманда, браман. О, виж кулата на колко ми стана. Много бих. Радвам се, че го победих. Беше доста трудна игра, но го победихме. Както казах, никога не се отказвайте. Още един път го повтарям. Хоп. О, 230 арчарики, доста хубаво. Мисля това да отлипат или... Айде още една игра ще изиграем. И ще... Кажи, ще спираме клипът. Между другото, на Майнкрафт също може да направим клипове. Не на оригинално, но една точно като оригиналната. Малко ще почакаме. Грачена. Нещо не му се дано. Не ми се дано потърпението. Запна едно хубаво запче. Ще ми дойде много добре, ако хоп скочи. Браво. Не може да скочи. Скелети? Добре. Що му даде един път? Е, добре. Уизърд. Штаранг. Штаранг. Не би много. Фаербол тук. По принцип няма да му е много изгодно, но той не играе Фаербол, което до някъде ме радва. Но аз ще играя сега това. След което ще изпълна гардове и ще направя един майнер. Тази игра за сега майка губа, но както казах, не се отказвайте нищо. Той играта те първа започва. Това малко ме дразни, но няма нищо.
Този Мега Найт е супер досаден. Това нали въпрос за Мега Найт. Право главата ми пищи. Много мразя Мега Найт. Хоп. Проблема е, че дабъл елексир. Но дабъл елексир. Че това сега ще му покажа аз кой е шеф. Едно май нарича хоп. Скелетки. Хоп. Хоп. Ето сега ще види той. Хоп, пека. Да тича. Не, много прибързах с този зъб. Нищо. Миньън. Отзад обаче, винаги отзад миньън е много хубаво да го пускате, защото ето, видяхте, ако беше отпред, нямаше да му отнеме толкова време да го убие. Така ще набие много повече. Хоп. То ще загубим, но няма нищо. Аз така игра победа, както знаете. Още не сме играли последните с карти панк и загубихме. Пин ми сложи, но не се изнервяме. Още малко. Той буквално ми стана 4-ти левел. Знам дали демиджа не му се увеличава. Му се увеличава, ще бъде много хубаво. Никой за сега не ми е на една звезда. Това да го дигнеш на една звезда по принцип е доста трудно. И това ще е това клипче. Надявам се да ви е харесало. В следващото клипче пак ще продължим.